Лева си отива и рязко загива. Влизате врата, снимани камерата. Мозъкът отслабва и заблудене като пияна дама. Не може 5 тачки, иска 10 тачки. Омръзна ми от това, искам да умра. Викат ми, искат 50 евро, майче искат 100 евро. Лева си отива и рязко загива. Влизате врата, снимани камерата. Мозъкът отслабва и заблудене като пияна дама. Лева си отива и рязко загива. Влизате врата, снимани камерата.